А ние не! Това е положението. Това е положението. Сега ще ви запознаваме с един човек, уважаеми зрители, и ще се смаете. Следващият ни гост е 9 пъти републикански шампион, 3 пъти балкански, 3 пъти европейски, 1 път световен и 1 път абсолютен световен шампион по културизъм. Всички тези титли са спечелени въпреки лекарските забрани да се занимава с спорт. За усилията за изваяните мускули ще ни разкаже сега Валентин Петков. Здравей, добре дошъл. Шампион е, приятно ми е. И на мене. Виждам, че нагледно си донесъл някой... Малко нагледна агитация. Малко медали. Малка част от колекцията ти. Ами да, донесах така по-важните, да кажем. Най-важният кой ти е? Най-важният, мисля, че този. Да, това е Абсолютно световен е той. Това е от световното, да. 2013. От световното 2013. Добре, станах световния, абсолютен световен. Как един зубър, както ти се самоопределяш, се хваща да прави мускули? И с много работа. Защо? И Защо решаваш да се качиш на този влак? Аз се качих на влака за малки корекции. Исках малко тук това, малко там до друго да направя. Ето с времето апетита дойде с яденето и продължих. Тоест ти реши малко да поспортуваш, за така да си във форма. Да, но се увлечеш. Се увлеках с времето доста. Ма ти си завършил философия. По-късно стана това, се увлеках преди това. Кога и защо сте забранили да се занимаваш с спорт? Първата забрана беше, ако не се лъжа, на 13 години, защото тогава се занимавах с туристическо ориентиране, тичане, пресечен терен и така нататък. Завърших с такива болки в коленете, че буквално ме занесаха нашите в Пирогов и освен плуване, всичко друго ми беше забранено. Но ти не ги послуша. Да, до сега не мога да плувам добре. Няма се отдавам, но това е положението. А втората забрана беше 2002 година в българската казарма, където трябваше да служа. Стана инцидент, 2 дискови хернии и завърших с лекарска забрана и така нататък. В смисъл, даже ме уволних от казармата. На това фон как... Защо не ги слушаш докторите? В смисъл, какво беше мотивацията да прескочиш забрани? Реших да пробвам все пак да видя какво може. Тоест да рискуваш? Ами не, то според мен, ако човек има дискова херния и не прави нищо, ако не спортува, въобще ще стане много по-зле, отколкото е. Така че аз реших да продължа внимателно и стигнах до тук. А с колената? С коленете, като внимавам, не поемам сериозни рискове, тъй като дълго време, например, не кляках въобще. Но с времето установих, че мога и почнах и да клякам. И за сега всичко ти е окей? Сега съм окей, да. Как се озова наистина в философския факултет? Ами аз реших да запиша психология, но баба ми стигна за философия и продължих с философия. И завърши ли го? Завърших я, да. Завърших я. Исках да правя нещо друго, не само да работя в залите и така нататък. Реших и да уча. Ти към този момент си се занимава вече активно с Да, работех като фитнес треньор, състезавах се и задочно следвах. Как помага философията на културизма? Или културизма на философията? И намираш правилните отговори, както навсякъде друга. Няма много пряка връзка, но като цяло философията е любов към мъдростта. Нали? В смисъл, човек трябва да е мъдър във всичко, което прави. В нашия спорт е много трудно да си мъдър. Може би ми помага да не се увличам прекалено много. 5 години си живял в Южна Африка. Сериозно и така нататък. 5 години, да, горе-долу толкова. Какво те отведе там? Българската действителност тогава не беше много радостна и бях решил да замина за Щатите или Южна Африка. Така имах по-добри, някакви познати имах в Южна Африка и така заминах. Това кога се случва, като казваш българска действителност? 97 година. В най-хубавия период на българска действителност. Да, тогава реших да туря точка. Там започнах да се занимавам като фитнес треньор. Нали, смисъл, това ми стана професия. Учих някакви американски курсове, започнах. Тогава в България фитнеса беше на такова квартално ниво. Някакви зали от тея старовремските.
А там вече беше влезах досег разликата. с състезатели, които бяха на световната сцена. Да, между другото, виждаме теб преди началото на кариерата. Не, това е междинна снимка, между другото. Това е една 2010 трансформация. бях спрял да се състезавам и така много не тренирах. Тренирах по-малко, ядех каквото си искам и заприличах на това за Аха. една година. За една година след като си спрял да тренираш, си заприличал на лявата Ами аз страна даже на- тренирах, ама не много сериозно. Точно Аха. така. Не е съвсем преди, така. Става Случва ли? за преди и след, но всъщност е по време на. Да. А защо спря ти изобщо тогава да Реших да тренираш? си почина. 2007 година бех преуморен, почнаха много, всеки гриб го карах тежко, установих, че малко да намаля оборотите ще ми от полза. И реших да прескоча един сезон, втори сезон, хареса ми, си почивам. И така, до 2012, когато тази нелечима болест, Се завърна. състезателния спорт ме обзе на ново. Аз предлагам сега да чуем един човек, на когото не му даваш много възможност да си почива, но той е доволен от това. Бях на пътеката, ходех в един фитнес и една наша приятелка, обща Енджика Сабие, ни запозна. Тя ми говореше за него, че бил много добър, това. Той наистина е най-добрият инструктор, когото познавам. Аз познавам немалко такива. Той промени живота ми, той промени начина, по който изглеждам. Той промени всичко в живота ми. Той действа като хирург, точен, коректен. Чувството му за хумор е невероятно. Просто е... Ако го нямаш, по-добре не говори с него. Той може да напише книга с вицове и ирония. Много сериозен, когато трябва. Много отговорен. Видеото, в което той взе участие, моето мотел, аз много исках той да мине първи по реда си, смисъл да го снимат, за да го освободя, защото трябваше да ходи и да бърза, за да отиде на църква. Той е изключително набожен. Точно тази част в него много ме грабна. Лесно ли се работи с Азис? Ами лесно е, защото той знае какво иска. Знае какво иска да постигне. И това е единственото нещо, което друг не може да направи. Треньор не може да го направи вместо клиента, например. Не мога да поискам вместо него да постигна нещо. А постоянен ли е? Изключително постоянен. Защото това е изключително важно в тази работа. постоянен е и това е, което води до неговите резултати. Ази спомена за религията в живота ти. Каква част от него взема тя? Ами опитвам се да е на първо место, като всеки вярващ. Понякога сигурно изпада и по-назад, но като цяло, да, вярващ съм. Ходам, даже и днес успях да отида на литургия. За мен всичко, което съм постигнал, ми е дадено от Бог. Не, че аз не съм работил много за това, но Бог ми го е дал. Със сигурност има много хора, дето работят и не всички постигат това, което искат. А как откри вярата в живота си по този начин? Постепенно. Аз, баща ми, Бог да го прости, беше атеист, идвам от семейство, което никой не е религиозен. Задавах си въпроси. Първо бях в някаква протестантска църква, попаднах за малко, после почнах да търся православие, католицизъм, да си задавам въпроси. Четах много, може би и това има някаква връзка с философията, по-късно, че я завърших. И в крайна сметка съзнателно станах католик в така доста напреднала възраст. И това е горе-долу историята. За какво се молиш най-често? Ами, моля се, като цяло молитвата не е само да искаш от Бог. Нали, аз благодаря на Бог, обожавам го за това, което Той е. Благодаря му за това, което имам и се моля за всичко в ежедневието. Нали, и голями и малки неща, за неговата помощ и подкрепа. За да се върнем така към светската страна на живота ти, мернах твои снимки с доста популярни личности, включително Силвестър Сталон, Жан-Клод Ван Дан. Къде си се засичал с тях? Ами, това беше един интензивен период, в който те снимаха
тук и тези снимки са от този период. Оказвате се заедно в залата. Да. Те целенасочени идваха при теб ли? Не, в Кемпински аз работех по това време. Сталон имаше някакви травми. Самия той предложи. Той не обича много да се снима като цяло. Той предложи даже тези снимки с гарда, нали, той их предложи. Ще се изхвърля да кажа, че съм го тренирал. Може би нещо сме отменяли идеи, защото той имаше травми от някакви снимки. Давал съм някакви идеи и така нататък. А как се държат тия хора, тия мега звезди? Всички са хора. Като цяло, според мен, им тежи прекаленото внимание на хората и трябва да се спазва една дистанция, която е подходяща. Ако човек има усет, намира точната дистанция. Като цяло хората имат ли нереалистични очаквания за това колко много и колко бързо могат да постигнат с телата си по твои наблюдения? Защото това е нещо, с което се сблъскваш, предполагам. Да, 100%. Често. 100%. Тялото си има една физиологична скорост, която оперира. Тя може да се забърза, може да се забави, но в някакви разумни проценти. Хората си представят, може би благодарение на рекламите, и нали, живота ни е много забързан, че нещата стават бързо, като така, магически почти. Истината е, че трябват седмици, месеци, години за една истинска промяна и след като тя настъпи, поддържането на това ниво също изисква работа. Нали? Тези трансформации, които виждаме и на твоя сайт и изобщо, от преди и след на хора, колко време отнема една такава трансформация? Човек, който... Зависи колко голяма е трансформацията. Обикновено месец и половина, два, резултатите са видими. И естествено във времето те продължават да се задълбочават. Това е добра новина, ама то пред лятото вече към края. Малко Фанаш месец и половина за есента. За новия сезон ще си готов, трябва да ти кажа. Сезон. Да, защото беше направено едно такова проучване, и го започнахме пак, че 68% от българите се срамуват да се покажат по бански на плаж. Добрите новини са, че и хората във форма се срамуват понякога. Освен това, критериите се дигат, колкото повече постигаш. Следващото състезание къде ще е? Следващият сезон всъщност ще имаме национално първенство. След това има Арнолд Класик, аматьорския в Барселона. И световните първенства са на няколко места. Те са разхвърлени, не са като европейското на едно место. Зависимост трябва да видя къде са категории. Тоест ти ще вземеш участие в почти всички, така ли? Поне в националното и в световното се надявам да взема участие. Пожелаваме... Зависи от всичко останало в живота. Пожелаваме ти успех в твоите бъдещи творчески планове. Благодарим ти. Ние здесь може и да минем леко да бодишейпваме. 5 години, така казвам. Ама сега дойде шампион на крака. Преди това, когато е бил шампион, Добре, сега ще видим дали ще настъпи вече промяната в теб. Аз съм мотивиран.